Честит имен ден, Георги! Днес звънят камбани, слънцето блести. Честит имен ден, Георги, да си жив и здрав и ти. Приятел си верен, златен човек. С теб да се разговаря е истински лек. Умът ти е остър, духът ти е чист. С воля непокорна, мечтател, артист. Ти си добър, всеотдаен и винаги готов да дариш близките си с много любов. Грижовен и мил, винаги си до нас, в очите ти свети, надежда и страст. С усмивка даряваш ни без притеснение, герой си за всички, без капка съмнение. Супер татко, но без на метало, с чаша кафе и щанга под рамо. Супер татко с големи бабанки, дигаш децата като луканки. Супер татко с харизма без край, усмивката твоя на мъката слага край. В сърцето си носиш топлина и светлина. Ти си най-страхотният Георги на света. Ти си нашият Георги от класа, мечта. Честит имен ден, на здраве! Ха-ха!